Здравейте, приятели! В днешното ни видео ревю представяме Lenovo G560, лаптопа, който продължава традицията на G-серията. Вече сме се запознавали с лаптопите G500, G550, G560 е последният от това поколение. Лаптоп, който съчетава производителност на относително добра цена, трябва да намери баланса между двете. 15,6 инчов е неговият дисплей, диагонала на неговия дисплей, а в новата серия имаме обновен корпус, който има много приятен черен цвят, лъскав черен цвят на капака на дисплея, което означава, че малко по-често ще трябва да почиствате горната му част, тъй като следи от пръсти може да остават по-често по него. По-съществените неща обаче се крият във вътрешната част на корпуса. Както виждате, клавиатурата е обновена, тя се различава от предходните серии G550, като според нас тук Lenovo бележи възход, като клавиатурата определено е стабилна. Единствената гъвкавост, която се забелязва, и тя е така според нас доста приемлива, незначителна, в зоната между Enter бутона и цифровата клавиатура, която виждате е запазена и тук от предходните модели. Иначе много добра като усещане, много добра за работа. Обновен е и тъчпадът, който вече е придобил много специфични очертания, открояващи го, а самата повърхност на тъчпада вече е с текстура, която го прави по-удобна за работа. А на всичко отгоре, бутоните са вградени в самия тъчпад, така че вие натискате него като един голям бутон, който се използва като ляв или десен, в зависимост от страната, която го натиснете. Тук интересното е, че вече боравим с процесорите на Intel Core i. В случая имаме Intel Core i3 и Nvidia GeForce 310M. Това е видеокарта с 512 МБ собствена памет и CUDA технологията, която позволява да използваме графичния процесор за изчислителна, допълнителна изчислителна мощ при необходимост, както и Windows 7 операционна система. От Lenovo работят съвместно с Microsoft. Това, което можете да видите тук, е стикерът Lenovo Enhanced Experience, което означава, че те работят съвместно, за да гарантират добрата работа на тази машина с Windows 7. Освен това, можем да разчитаме на стандартните за един домашен лаптоп портове, които са HDMI порт, разполагаме с 3 USB порта, 2 от едната страна и още един допълнителен от другата, като един от USB портовете е комбиниран с eSATA порт, имаме четец за карти памет, експрес карта, слот 34 мм, пропуснахме да кажем това, че освен 15,6 инчовия диагонал дисплея има резолюция от 1366 по 768 пиксела и точно под него разположени бутони, чувствителни на допир, с които да, мултимедийни бутони, с които да контролираме видеоприложенията ни, както и софтуер от Lenovo, който ни позволява да разполагаме с различни опции за оптимизация на енергийната ефективност на лаптопа. Както виждате, ново е и зарядното устройство, което е претърпяло промяна към далеч по-добра компактност и лекота. Така че един отличен домашен лаптоп, Lenovo G560, може да го намерите в нашия онлайн магазин.